орфическите книги или орфическите листи. Както вече казах в началото на видеото, нашата книга е уникална, защото според някои експерти тя е създадена някъде към 7 век преди Христа. Как знаем за това нещо? По принцип, златото не може да се изследва по въглеродния метод, но има други начини, по които може да разберем от кой век е даден обект. И понеже в самия текст, по стила на буквите и по присъствието или отсъствието на определени букви, ние може да разберем от кога е текста, който е в Златната книга, Златната орфическа книга. Аз съм напълно съгласен с мнението на експертите, че въпросната Златна книга ясно, разбрах добре. Е от 7 век преди Христа. Това я прави най-древната орфическа книга, най-древната запазена орфическа книга. И на други места